Ловецът на хора от Аляска. Представете си следното. Намирате се сами. Някъде в безкрайната пустош на Аляска. Около вас има само гора, планини и тишина. Толкова дълбока тишина, че можете да чуете собственото си дишане. Но не сте сами. Някъде зад вас има човек. Човек с пушка. Човек, който ви преследва. Човек, който не ви възприема като човек, а като плячка. Това не е сцена от филм на ужасите. Това е истинската история на Робърт Хансен. Един от най-зловещите серийни убийци в историята на Съединените щати. Робърт Хансен е роден през 1939 година. Израства в малък град. Баща му е строг и взискателен. Като дете от момичетата. Много хора вярват, че именно тогава започват да се формират мрачните мисли, които по-късно ще променят живота му завинаги. С годините той става все по-затворен, все по-мълчалив, все по-озлобен. Но никой не подозира какво се случва в главата му. Когато пораства, Робърт изглежда като обикновен човек. Жени се. Създава семейство. Отваря собствен бизнес. Хората го уважават. Съседите го харесват. Клиентите му го познават като работлив и спокоен човек. Но това е само маската. Зад нея се крие нещо много по-страшно. Едно от любимите му занимания е ловът. Той прекарва часове в дивата природа. Учи се да проследява следи. Да стреля точно. Да се движи безшумно. Да чака. С времето ловът се превръща в обсебване. Но в един момент животните вече не са достатъчни. През 70-те години започват изчезванията. Млади жени започват да изчезват безследно. Някои са танцорки. Други работят по улиците. Повечето нямат близки, които веднага да вдигнат тревога. Случаите остават неразкрити. Години наред. Методът на Хансен е ужасяващ. Той примамва жертвите си. Печели доверието им. След това ги отвлича. Затваря ги. Заплашва ги. И ги държи под контрол. Но истинският ужас идва по-късно. Хансен притежава малък самолет. Това му дава нещо, което малко убийци имат. Възможност да стигне до места, където почти никой не ходи. След като отвлече жертвата си, той я качва на самолета. Лети над безкрайните гори на Аляска. Под тях няма градове. Няма пътища. Няма помощ. Само дивата природа. Когато кацне, той отвежда жертвата навътре в пустоща. На километри от цивилизацията. Там я оставя. Понякога и казва да бяга. Понякога просто я пуска. За момент жертвата вярва, че има шанс. Че може да избяга. Че може да се спаси. Но това е само илюзия. След известно време Робърт взема пушката си. И тръгва след нея. Започва ловът. Истинският лов. Жената бяга през гората. Прескача клони. Пада. Става. Опитва се да намери спасение. Но спасение няма. Зад нея е човек, който познава тази земя по-добре от всеки друг. Човек, който е прекарал години в лов. Човек, който я преследва за удоволствие. Представете си този страх. Да знаете, че някой ви следва. Да знаете, че няма къде да избягате. Да знаете, че помощ няма да дойде. Нито днес. Нито утре. Нито някога. С течение на времето броят на жертвите расте. Но никой не свързва случаите. Няма свидетели. Няма камери. Няма следи. Само изчезнали хора. И много въпроси. Всичко се променя през 1983 година. Една жена успява да избяга. Това е моментът, който променя всичко. Тя стига до полицията. Разказва какво се е случило. Разказва за отвличането. За заплахите. За ужаса. За човека, който я е държал в плен. Полицията започва разследване. Първоначално някои следователи са скептични. Но доказателствата започват да се натрупват. Едно след друго. Парчетата от пъзела започват да се подреждат. След обиск са открити вещи на жертви. Бижута. Документи. Оръжия. Записки. Карта с отбелязани места. Места, които по-късно привличат вниманието на разследващите. Натискът върху Робърт Хансен расте. И накрая той признава. Признава за множество убийства. Разказва как е действал. Разказва за лова. Разказва за пустоща. Разказва за жертвите. Цялата страна е шокирана. Хората не могат да повярват. Как е възможно човек с семейство, бизнес и добра репутация да крие подобно чудовище в себе си? Този въпрос остава без ясен отговор. Хансен е осъден. Получава присъда, която гарантира, че никога повече няма да бъде свободен. Останалата част от живота си прекарва зад решетките. През 2014 година умира в затвора. Но историята му продължава да плаши хората и днес. Не защото е убил най-много хора.
Не защото е бил най-известният сериен убиец, а защото е превърнал страха в игра. Превърнал е човешкия живот в лов. И е използвал огромната пустош на Аляска като свое лично ловно поле. Следващия път, когато чуете колко тиха може да бъде една гора, представете си как някъде между дърветата има човек с пушка. И как за някого тази тишина е била последното нещо, което е чул. А вие какво мислите? Роден ли е Робърт Хансен като чудовище, или се е превърнал в такова с времето? Напишете мнението си в коментарите. И се абонирайте за още смразяващи истински истории.